Така, набързо малко теория по отношение на каналите на главата. Понеже се замислих, тъй като ще работя по изпускателния канал, се замислих дали пак няма да стане много силно разширен дифузор и реших малко да проуча нещата как стояха математически, теоретично и ще се опитам много набързо да ви разясня. Значи тук съм скицирал горе-долу как представлява канала при мен. Значи диаметъра на седлото е вътрешния 24 мм, изхода на главата е отзад е 26 мм. Като намерението е да стане 32. Дължината на канала го измерих грубо, значи по външната част е 90, вътрешното е 60, значи предполагам по средната линия е около 75 мм. И тук съм скицирал какво представлява дифузор. Това е канал с разширяващо се сечение. Имаме D0, 24 мм седлото и изходящия диаметър D2 26 мм. Основните параметри на един дифузор са степен или коефициент на разширение, който представлява отношението на изходящата площ към входящата площ, и ъгълът на разширение, ъгъла алфа. Така, тук направих сметка. При мен коефициент е 1.174, така. Направих една бърза сметка съгласно текущите параметри, колко се получава ъгълът, общия ъгъл на разширение. Получава се градус и половина, което е сток вариант. Това, което смятам да направя, разширявайки изходящия диаметър от 26 на 32 мм, ще се получи, извинявам се, фокуса да хване, да, ще се получи тогава, че при новото изчисление общия ъгъл на разширение ще бъде 4,6 градуса. И това е чисто теоретично. Съгласно литературата, която намерих насам-натам, най-оптималният ъгъл на разширение на дифузорен канал е между 4, 6, 8, максимум до 10 градуса. Всичко над ъгли по-големи от тези водят до така наречени течението на газа или на флуида, респективно, започва да става много то едно, че е турбулентно, второ се получава откъсване на потока по стените на дифузора. Ако е много голяма, ако много се разширява дифузора към изхода. Така че има оптимален ъгъл, при който оптимален ъгъл загубите на енергия в канала е минимален, тъй като при течението на газа или на флуида в дифузорен канал има загуби на енергия. Те са първо, най-общо казано, сума от загуби от енергия от триене в стените на канала, и второ е загуба от енергия от промяна в параметрите на потока, температура, налягане, скорост. Това са общо сумарни загуби и е установено чрез изчисления, чрез доста практически и емпирични формули, че при горе-долу такъв ъгъл на разширение, загубите на енергия вътре са минимални. Така че при мен се оказва, че е безопасно, т.е. отваряйки, разтъргвайки канала до диаметър 32 мм на изхода е напълно безопасно, т.е. няма да се получи прекалено голяма дифузорност на канала, на порта. Така че смело ще работя до 32 мм на изхода, като разбира се тук поетапно вътре диаметъра ще се променя плавно, т.е. от 24, 26, 28, 30, ще се опитам да го направя плавно да се разширява. Разбира се, това е много работа, много търкане, няма да стане перфектно, но въпреки всичко ще даде своя резултат за по-свободното, по-големия, може би по-увеличение дебит на изпускателните газове през изпускателния порт.
Това всичко го обяснявам в следната връзка, че много хора давай тук отваряй максимално, разтръгвай. Не бива да се прекалява с портването. Има си нива, до които е положителен ефекта, има и граница, в която ако се прескочи, вече ефекта става негативен. Това е особено с голяма степен важи за смукателни портове, смукателни канали. Там е много важно да се внимава с диаметрите и с площите, защото там пък скоростта на флуида, на въздуха, на газа е много важно да се запази оптимална в съответните граници. Също важи в известна степен с изпускателните портове. Тук има място повече за свобода на действие, но отново не бива да се прекалява. Не винаги много големия порт работи по-добре от оптималната форма и геометрия на канала в главата. Това е само така, нали, чисто теоретично. Малко по-късно ще ви покажа реалното състояние на портовете, смукателните и изпускателните, какви проблеми има от завода оставени и върху кои зони ще работя и кои зони оказват най-негативно влияние върху движението на газовете през главата. Така, сега искам да ви покажа реално какво представляват каналите и какво съм свършил по 3 от тях, както вече някои забелязват. Цветът е различен. Така, оставих нарочно един цилиндър ненаправен, за да мога да ви демонстрирам разликите. И ще започнем с изпускателния, защото във връзка с теоретичната част, която надявам се не е била много досадна. Тъй, тук вече се вижда как тук съм маркирал, това е с надрасканото, това е вътрешния диаметър на гарнитурата, която е стояла, което е, значи този диаметър тук е 31,4 мм. Тук съм маркирал, значи да, някъде около там. И много добре се вижда по нагара отгоре колко много материал има, за който може да бъде отнет до 31. Тези, които съм ги направил вече, това е, тук отвора се получи 30 мм. Значи това нещо е точно 30 мм и както виждате, влиза горе-долу. Нали. Тоест и 30 мм е добре. Може би иска още малко до 31 да си поиграе, но като цяло няма кой знае каква нужда, защото ако наложа, вчера налагах и проверях, като съвпадение много добре се получава, никъде не се получава да ми закача, нали, пръста отвътре навънка, т.е. не се е получило така, че диаметъра на гарнитурата да е по-малка, ето примерно, нали, за да не се получава самата гарнитура да създава ръб. Така че може би на 30 е добре. Сега 1 мм да се гони чак толкова не е толкова, няма да подобри кой знае колко, но така, това, което искам друго да ви покажа е изпускателен канал, че е с много добра форма от завода. Просто като форма е много добре. Ето вижте сега. Така ще... Дано да не е много силна светлината. Като форма аз просто съм го почистил от нагар. Значи това още не е обработван канала. Това е просто съм свалил нагара. Може би така ще се вижда по-добре. Не. Просто съм го минал леко с шкурка. Но по-важното е формата, която е на канала, т.е. тя си е хубава, правилна, няма някакви стъпала, завои и нещо, кой знае колко драматично. Просто размера, сечението на канала има нужда от отваряне, което съм постигнал на другите канали.
Долу при седлото диаметъра няма как да се пипне повече, защото мисля, че се вижда много добре. Ще се опитам да ви покажа някакси така, че да не... Да. Значи това нагарче, което го виждате там под седлото, това е защото сами разбирате, че седлото е малко по-тясно от самата отливка от алуминия. Няма как да махна алуминия от там, защото той просто е по-голям диаметър. И затова се получава едно като стъпалци там, но то не е проблематично, защото тук говорим за изпускателната част. Съответно, диаметъра към седлото, по седлото там канала няма как да го разширя, то не се и налага. Единството, което съм направил е да разширя, да увелича дифузорността на канала към изхода. Тоест от 24 на седлото, 24,2 ако не се лъжа, стоково 26 съм преминал на 30 мм. Като тук пък имам един друг калибър. Това е точно 27 мм. И съм си проверявал работата доколко 27 влиза на каква дълбочина горе-долу. Тоест имаме постепенно разширяващ се канал. И горе-долу на една същата дълбочина, горе-долу разбира се, точно за милиметър не е важно, но съм постигнал една разширяващ се дифузор. Ето виждате, тук вече се увеличава и тук навътре спира някъде до 27. Тоест имам някакъв съответен плавен преход от 24,2 и тук вече навътре 26, 27, 28, на изхода сме на 30. Сега, като гладкост, тук на всички е ясно, че няма смисъл да се гони някаква супер перфектност и съвършенство. Сами виждате, може би има малко дефекти от моята работа, защото все пак съм работил на ръка. Тук може би няма да мога да ви пресъздам. Има, ето тук горе може би ще се види. Да, виждате как има като понадрано малко. Това е от самото борче, с което съм работил, карбидно борче. И понеже съм стъргал на ръка и трябваше доста да се сваля от материала, сами виждате колко много, на някои места съм натискал повече, на някои по-малко и се получават такива не много перфектна повърхност. Съответно, после това всичкото е с шкурка. Първо 40, после 60 едрина, 150, 200 и нещо и по-нагоре просто няма някакъв смисъл. Така или иначе това рано или късно ще се натрупа с нагар. Но сами разбирате, че колкото е по-гладко, толкова по-бавно ще се натрупа нагар по него, по канала. Освен това нагара допълнително, тук беше доста видимо, но съм го почистил, самия нагар допълнително намалява диаметъра на сечението на канала, съответно намалява пропускателната му способност. Така че това е като напълно достатъчна обем от работа, който съм свършил. По-нататък вече, ако си заиграеш, ще говорим за някакво ниво на перфекционизъм и за някакво вътрешен, така да се каже, за собствен кеф да бъде перфектно, което няма кой знае какъв смисъл. Тук по канала, около седлото, просто леко съм пуснал с борчето. Тук така да че много материал не мога да отнема от алуминия, то няма и откъде. Просто едно зачистване на някакви дефекти от алуминия и с шкурчета, с пръсти, доколкото съм могъл, малко така по заглаждане. Вижда се, че не е много добре, защото има следички, но пак казвам, това съм го шкурил с пръсти. Няма така голям успех, но въпреки всичко се получава един плавен преход, гладкост на стените, който всъщност е целта, която се гони. Също, да, много е силна светлината. Също прехода, няма как да ви покажа.
Значи хубаво е, нали, всичко се усеща на пръст. Като работите, малкия радиус е тук, където ми е пръста. Това е малкия радиус на канала. Хубаво е да се направи плавен, с плавен радиус. И прехода от зоната на седлото към канала навътре, като страни, тези стени, тези зони, също възможно най-плавно, да няма някакви сериозни ръбове и така нататък. Просто облагородявате канала. Това е цялата работа. Ако има нужда да портвате, т.е. да увеличавате диаметъра, отворете го. Ако няма нужда, не е задължително. Аз го отворих, защото смятам, че е необходимо. И така. Сега ще се опитам да ви покажа малко и нещата около смукателните канали, където са още по-грозни от завода направени. Така. Ето тук съм оставил един, който все още не е работен. И искам да ви покажа. Сами виждате, лъскавата там се вижда много добре седлото, по-тъмно златистия цвят. Фокуса дали ще го хване. Да, там надолу е алуминия и така дали няма да стане по-добре. Да, мисля, че така е малко по-добре. И виждате нагара, алуминия, който е останал. С фокуса малко ще е проблем, защото да, ето сега. И ето този ръб, който е между алуминия и надолу, това е буквално ръб. Той се усеща на ето тук. Остър ръб, който е изключително негативен. Той създава невероятно откъсване на потока и намалява пропускателната способност на канала и на седлото. Това задължително се оправя. Дори само това да се оправи по този канал, без никакви друга работа, това е напълно достатъчно и ще подобри пълненето значително. Се опитам сега отгоре да ви покажа как изглежда, но да се види добре. Ето, мисля, че се вижда. Да. Това нещо, ето как съм го оправил. Просто заглаждане, заравняване, колкото е възможно. Ето. Съответно, долу съм зачистил просто канала. И пак на пръст с шкурка, доколкото може съм го загладил. Другото, което го има тук като дефект, т.е. не дефект, ами заводски, как да кажа, не знам какво да го нарека. Значи той виждате ли е вдясно? Тази като преграда. Това е умишлено направено от завода с цел да се създаде един вихор, така наречения вихров канал. Т.е. потока да върви от тук и през седлото да излиза с един такъв, нали, посока да му създаде посока на завихране с цел да се организира вътре вихрево движение в цилиндъра, което е много важно за смесообразуването. Но това, което са направили от завода, е нещо отвратително. Идеята не е лоша, но изпълнението е ужасно. Този ръб буквално е, айде да не кажа, че е много остър, но е остър ръб, който задължително поне трябва да се заглади. Аз мислях да го махна целия, но признавам си, малко ме фана страх да не би да... Тук около свеща не знам колко метал е оставен и просто играх малко по-внимателно. Ето, така съм го оформил. Просто заглаждане. Отнемане малко от острата част. Отново го има като малко баирче, или как да го нарека, като
нали, бабунка, но радиуса вече е доста изгладен и по този начин се получава плавност на потока, плавно ще обтича тази зона. Като съответно идеята за вихревия канал отново се запазва и другото, което съм направил е, нали, плавни преходи и облагородяване на стените. Също, ето тук и този е така оформен. Останали са малки дефекти там, виждате, но като на пипане на пръст нещата са много приятни. Доверявайте се на пръстите си. Сега няма тук, не може да се достигне перфектната супер огледална гладкост, не е необходимо. Просто изчистване на каналите, оправяне на формата и по възможност оправяне на сеченията. Какво имам предвид? Диаметъра на входа на канала е 28 мм. Това казахме, че е 27. Това, което съм успял да постигна, е 27 да минава свободно, доколкото може. И виждате, там където закача вече, ще кажете, ама то пак е 27. Да, ама ако забележите, има едни доста големи процепи отгоре и отдолу, т.е. канала там става от кръгъл, става леко издължен. Като площта се запазва горе-долу същото. Т.е. имаме ущим 27 в най-тясно сечение, но ето тук се вижда добре, но отгоре-отдолу се получава като допълнителен процеп, от който също, т.е. сечението може би горе-долу става същото. Еквивалентно на FI28. Така се надявам. Ето тук е същата работа. Този канал, нали, още не е работен. Тук виждате 28 на входа. И само съм го зачистил, даже не съм го работил и вече фактически тук няма кой знае колко много да работя. Говоря по сечението на канала, т.е. да отварям диаметъра на входа. Не на входа, ами на самия канал. Може просто леко да се дозаглади и най-важното, което трябва да се свърши, както показах преди малко, е тази преграда и тези ръбове, които са след седлото. Виждате, тук много добре, така ясно се вижда. Заглаждане и оформяне хубаво на зоната под седлото, така наречената купа и викат на нея, защото наистина прилича на една тенджера или на една купа, която купа всъщност е хубаво нещо, защото там обема е малко по-голям и позволява по-добро организиране на потока въздух, който влиза в цилиндъра. Също така компенсира пропускателното сечение на канала минус диаметъра на стъблото на стержено, тъй като той е малко или много, нали, уема от това сечение. Така че тая купа не е проблем, че я има. Не винаги канала трябва да е с идеална цилиндрична форма. Тази купа всъщност е добро технологично решение и подпомага подобряването на напълването на цилиндъра. Просто там, когато имате такава зона, не търкайте прекалено, няма смисъл. Просто зачистване, заглаждане и това е. Няма смисъл да се отваря, защото правите по-лошо. Намалява се скоростта на потока, когато увеличите сечението, което пък всъщност влошава пълненето при по-ниски обороти. Така че всичко се прави с мярка. Не бива да е колкото по-голямо, толкова по-добре. Не, в никакъв случай. С мярка, умерено и там, където има нужда, само там да се работи. Където няма, не пипайте. Просто ще влошите нещата. И друго, какво да ви покажа, и без това ще стане дълго видеото. Друго, последно само да ви покажа как изглеждат нещата към страната на горивната камера. Фаските ще ще бъде клапан, ще ги притрирам най-накрая. Пазете фаските, особено когато работите с инструменти, с въртящи се шкурки и така нататък. Някои седла са много нежни и само леко докосване веднага ги ошлайфа ги и може да си нараните някоя фаска и да я нарушите формата. Така че внимателно. При мен нещата са недокоснати. Сравнително няма нищо предсакано. Това, което виждате по водачите е неизбежно.
това скосяване, което се получава от инструментите, с които съм работил, не е проблем. Не се притеснявайте. И то ще стане така. Някои също се вманиачават и режат водачите, махат ги това, което стърчи в канала. В случая, както виждате при тази глава, водачите много малко стърчат в канала, което отново показва за добрата конструкция на главата, т.е. не е необходимо да се отрязват водачите, те просто не пречат. Така че също помислете добре преди да режете водачите. На ако са смукателните водачи, там е допустимо. Можете да ги скъсите евентуално. Но при изпускателните по-добре да не пипате дължината на водача, защото силно намалявате неговия ресурс и по този начин главата ще умре по-бързо. Особено двойцата клапан водач. Така че пак с мярка и така. Също при някои глави, тук го няма това нещо, при някои канали и някои глави, около водача има просто като така алуминий, доста като месо, което придържа самия водач. Този алуминий не е добре да се маха целия. Може леко да се заглади и да се намали, да се определена една форма, но в никакъв случай не го отрязвайте целия. Освен ако не е много висока гърбица и наистина да ви пречи. Просто пак с умереност. Особено изпускателните канали, където температурите са по-високи и деца казва, всеки грам метал има значение от това как ще топлоотдава мотора през главата, топлинната енергия, как ще топлоотдава към системата за охлаждане. Така че внимавайте и не бъдете крайни в тези зони. Опитах се да съм възможно най-бързо да говоря, за да кажа повечето неща, които исках да ви кажа. Да, дълго ще се получи видеото, но надявам се да го изгледате до край на тия, на които им е интересно. Също следващата част ще ви покажа клапаните, какво се получи с тях. Смукателните са готови. В смисъл такъв почистени, доработени. Изпускателни ги чакам скоро и те ще са готови. И ще ви покажа по клапаните какво съм направил, какво може да се направи също, какво не бива да се прави. И по-нататък всъщност мога като направя и последните два канала, като ги обработя, фактически мога да дам главата вече за фрезоване, за шлайфане. Не съм решил как и къде, защото малко трудно. След което следва припасване на клапаните и фактически главата е готова за сглобяване, за закопчаване и чака ред. Чака си вала да дойде и фактически главата може да се каже, че е готова. Разбира се, всичко това ще бъде измито няколко пъти щателно, продухано, всички канали, всички резбички, задължително чистота, защото остава прах, боклуци, къде ли не, които могат да паднат после в маслената система. В охладителната и да попаднат не е проблем. Просто после почистване е идеално. И на последно място мога да ви покажа други зони, с които малко поработих. Също зоната, от която идва маслото от блока. Ето тук се зачиства и се заобля малко. И сливните канали имаше остатък от отливката. И тук заосенен са едни чепаци. Всичко това е загладено, премахнато, за да се подобри оттичането на маслото от главата към блока. И в момента гледаме главата отдолу нагоре. Има и още една зона, която съм позапилил, но няма да я показвам. Така че такива от отливката, такива дефекти, забележки също ги премахвайте. Това подпомага, като цяло подобрявате отливката. За сега това е, друго не се сещам и така, очаквайте следващата част за клапаните. Благодаря, че изтърпяхте всичките тия 30 и колко минути и така, до нови срещи!